Често казвам, не съм абсолютно сигурен тази песен как ще се приеме. Искам само да кажа едно rest in peace към един от най-великите артисти, който е надъхал супер много хора. И че записвам супер болен в момента. И пак ще разкажа играта на абсолютно всички. Тепа да правиш разврат. Ей, десните цели от обрат. Ей, слабувах и станах богат. Ей, курви с хинте обичат. Ей, рапъри от мене се спичат. Ей, жените ви при нами тичат. Ей, покрикатни им сокове стичат. Ей, крутите малко вас. Ей, лево от принтера смях. Ей, кариера на дълното страх. Ей, група ти след мене на прах. Ей, кошуми във вас и гърмях. Ощастие се разрева. Слейта ми взема на прах. И лева в сака прибрах. Ей, аре бе, дежда бе. Искате с мене сега. Аре бе, дежда бе. Жена ти ми прави тръба. Аре бе, дежда бе. Искате с мене сега. Аре бе, дежда бе. Жена ти ми прави тръба. Само искам да се научите абсолютно всички, които слушат тази песен, че всичките хейтери, които чуят зад монитора, зад клавиатурата, които ви хейтат, вероятно си нямат живот или работят от 9 до 5 в била. Игнорирайте ги и ме бете шиваната майка. Правя стратези за ташак, говорят навсякъде той как. Тапи е някакъв простак, скинди във всяка си стока. Само в играта ви бомба, завърта ми точно като кломба. Друси в кръсти джус и разбира ми нейното пуси. Аре бе, виж ме бе, аре бе, виж ме бе. Аре бе, виж ме бе, аре бе, виж ме бе. Аре бе, виж ме бе, аре бе, къде си? Аре бе, къде си? Аре бе, къде си? Бете си шиваната майка всичките.